Какво става, хора? Аз съм Стефи и днес ще направя един giveaway за 200 абоната. Значи трябва само да се запишете в коментарите, трябва да напишете въпрос към мен, защото мисля да направя Q&A на вашите въпроси и аз да отговарям на вашите... Да, да ви отговарям на вашите въпроси. Този giveaway, в него ще има двама победители. Първият човек, който спечели, ще получи реклама, безплатна реклама от мен, а вторият човек ще може да получи безплатен банер за YouTube канала му. Затова да, ако имате YouTube канал и се нуждаете от реклама, ако искате се запишете долу в коментарите, споделете клипа, ако искате естествено, харесайте го и се абонирайте за канала. Сега ще имаме 199 абоната. На 200 абоната, когато стигнем 10 абоната, няма да изтегля победителя, когато станем. Може би ще го изтегля, когато се посъберат малко повече коментари. Да кажем някъде на 14.10.2016, аз се пада петък, мисля, че се пада петък. Не знам колко часа, но сигурно в този ден ще изтегля победителите. Затова, ако искате реклама и все още нямате, дайте лайк, коментирайте и се запишете за giveaway ми. Това беше от мен. Аз бях Стефи. До скоро!